Надзирателите в цялата страна протестираха пред Правосъдното министерство заради намаляващите средства за арестите и затворите. С уточнението, че протестът им не е политически, те отбелязаха проблема не само с социалните плащания, но и с цялостното финансиране на местата за лишаване от свобода. За да опишат ситуацията, те се оплакаха, че нямат не само щитове и каски, но дори и ръкавици за обискиране на задържаните. И изчислиха, че един затворник струва между 800 и 1000 лева, а най-високата заплата на надзирател е 750 лева. Заместник правосъдният министър Пламен Георгиев подкрепи протестиращите, но побърза да припомни, че пари няма. Репортаж на Явор Симов. Основните искания на затворническите служители са за по-високи заплати, нормални условия за труд, почивка и храна. Като пример за лошите условия, в които работят протестиращите, посочиха резултатите от проверките на Европейската комисия. Казаха, че нямат елементарни хигиенни условия на работното си място, дори чешма с течаща вода. Те настояват да получават полагащите им се надбавки за вреден и нощен труд, както и повече пари за храна. От година на година нашия бюджет на министерството, респективно на двете дирекции, се намаля. Хората в затворите се увеличават, разходите по тях се увеличават, от това пречи пък и на нашата дейност. Заместник правосъдния министър Пламен Георгиев даде дума, че в бюджета за следващата година ще бъдат заложени необходимите средства и призова няколко пъти да не се напада Министерството на финансите, ако сега не отпусне допълнително исканите 13,5 милиона лева. В момента водиме преговори много усилено. Проблемът е представен и ако успеем да намерим средства от Министерството на финансите, и тази година още ще успеем да удовлетворим исканията, които са абсолютно справедливи. Не може да бъдем доволни от това, което се постига. Доволни сме до толкова, доколкото все пак постигнахме някакъв резултат, но чувате отвън колко са доволни хората и сега ще видите колко доволни ще бъдат. Надзирателите заявиха, че ако парите не се отпуснат от финансовото министерство, ще продължат с протестите.